Жителите на старозагорското село Могила никога не са имали храм до 2 юли 2017 година, когато митрополит Киприан освещава новопостроената църква Свети Великомъченик Георги Победоносец. Началото се поставя през 2004 година, когато е сформиран инициативен комитет за нейното изграждане. За това помага и ентусиазмът на отец Петър Радев. Църквата носи името на един от най-почитаните светци и мъченици за Христовата вяра, защото празникът на селото е на 6 май. Построена е изцяло с дарения, а теренът е предоставен безвъзмездно от община Стара Загора. Кисеки така с голяма инициатива пригърна идеята да има храм, но за съжаление в последствие трудно се събираха и средства, пък и желаещи, които да положат безвъзмезден труд, но имаше и много такива хора, които дори не желаеха техните имена да се споменават. Сред тях е и строителният предприемач, чиято фирма безвъзмезно издига храма с предоставени материали от други дарители. Помогнали са и хората в селото. Аз много работа съм правил, по професия съм се зароделец, а и тези столовите масти, всичко мое е такова. И основите ми завали. Когато да са ме поканили, не съм отказал. Хубаво е дарение да се направи. Дори накрая да отслушанието беше най-голямата радост на селото. Много хора се събраха тук. Ще се радвам повече хора да имат нуждата от духовна подкрепа да влизат в кораба на спасението, който макар и каквито и трудности да има в житейските бури, винаги ще устои и винаги ще ни отведе в пристан спокоен, където е нашия Господ. На 6 май камбаните на църквата Свети Великомъченик Георги Победоносец ще озвучат старозагорското село Могила, което ще посрещне много гости на събора.